Ще правим нагоре вече. Здравейте, в момента Мариан, администраторът, познат на повечето като админ, взима една проба от половин лопат. Може ли да не ми кажеш името точно? Те понеже не го знаят. Ще направим напред в Френс. Имам 500 златинки в... Чакай, че това си чува пак изби. Една приятна рекичка, както се вижда. Лесна за работа, с обувки съм, чорапи. На мене ми забраниха да говорим. Мокри вече. Кварц. Чува ми се. Ще пуши ти вас. Обилно. Квас, дай му да пуши на оператора, стига е мранкял. Само съски Това само. може ли една цигара, че нещо... Квас, тия те фанаха на мезе. Дай ми и на мене, аз не пушим, ама че запалим. Сега ти е гадно, какво? Пълно обслужване, това е. Дай цигара, дай запалка, па после и... Аз ям промили легенчето. Да. Дай 10 трябва да си ям. Ти снимаш ли въобще какво прави? Да, снимам естествено. Ето 27, остават 27 минути. Се пазарите за цигари. Ами аз си го наблюдавам администрацията, след малко ще дам зум да видя какво е намерил. Зум. Ще го зумна. Нещо няма никой. Аз залагам. Аз залагам, че има поне 500 златинки. Да. Залагаш. Ако има една, трябва да биеме газул таван. Ако има. Ако няма, ще ядеме кюфтета и кебабчета и... Не, аз отивам да ям боб с наданица. Часа е 4 вече след обяд. Тук е повече, да му да забъдаме. Не бе. Тук си заслужава да си пусне машината и да... Добри. И така, господин администратор, е нещо така забележимо? My friend. Не сме от BTV, ама и на тях да такова. Не, от... Какво беше? От MTV. Я да видим дали ще има сега СДС. СДС? Да. Сам до добавена стойност. Сам до добавена стойност. Така че трябва да си изпълните. Сам до той е само гледа, братче. Не ми откъпаха краката. Аз съм наблюдател то нето, бе. Ако пребете екологията. Да приключваме вече, че ми писнат. Така. Не бе, гледам Я да зумираме, без да видим какво става. Златинки под 1 сантиметър се връщат в реката. Много ясно не поръснали. Бели. Не ли са жълти, хубави и сантиметрови? Да, заври си апарата, все едно, че има нещо. 20-30 ситнеш. Не ми казвай, че ви е това. Без псовни. Администрацията няма да е много. Виж колко ситно е. Виж. Пак на техните пени. Това ако го подкарам с инжектора... Направо пожълтя целия шлих. Да. Ето го, видимо, невидимо, боя... Има поне около 30-40 златинки. Около 40 златинки, чудесно. Да ми ги по-добре да ги видим, аз не мога да видим. Мързи ме вече. Сапа го мързи. Мързи го, добре, що го мързи? Добре. Сапа изведнъж го мързи. Значи това е реката, която някъде четох, че е нямало и златинка. Да, някъде бяха споменали, че няма нито една златинка. Няма, да, за който не разбира, няма и да има. За който не разбира, така ще. Няма и да има. Няма и да има и преди, и сега, и за в бъдеще. И преди Рим не е имал. И преди Рим не е имал, да, те са будали. Това е от нас за сега. До нови... Чакай. До нови сега. Плакне до около. До хубаво. Добре, това не е всичко, приятели, има още. Кой ти е приятел? Верно ли е или съдбата? Има, бе. Има много бърза водата тук. Вас двамата вече... То наистина много се смисъл. Това наистина си трябва живак.
Боя, хванахме боята. Телевизора, Хвана ли боята? това беше телевизор. Телевизор с късък, телевизор. Явко ще се види ли това? А не бе. Аз го снимах преди малко, обаче сега ще го снимам пак. Ами то почва да бяга вътре. Стига толкова. Ле. Помила лечето. Дребно, Чече риба ли? Какво ли? много дребно, но Това трябва, фани са на консол. много дребничко, но много. Копанката върти там. Дребничко, но много. Не ви верно. Снимаш? Да. Еми това е от една пълна лопата. Страхотно. Колко са тук? 30-40 не мога да преброя. 40 златинки по него. Да. Еми това смятам, Дай да че... видим, бе. Дай аз да Напълно достатъчно. Това смятам, че е напълно достатъчно и това е всичко от нас. Това е от среща. bgprospector.com Заповядай.